вози машина. Те са ударили, бе? Къде пише? Тук ми е депот. Мали, брат ми... Не бах ти да знае, бех знаел, ще е да такова. Щех да... Палачо страшен. Поредния палачо. Мани, разкинал са. Нема гуми, нема никой. Че да видим се къде се мушнем и ние тук, че тук е някаква сложна работата стана. Ще ме пуснеш? Напред е докладвана катастрофа. Мале, то се разправ тук. Те са да спиляли няколко кули. Карат като безумни. Е, гумите тук. Мръсте селени. Тук някакви неща по пътя, вапте Леле. и някакви мангали. Мангали! Мръсни мангали! Хората не са виновни. Абе, кой не са виновни? Тия да са 99% от случаите виновни. Глупости, но ти представо не знаеш кой е виновен. Рад се да спим да е,